става, хора? Аз съм Гого и тук до мен е Пепито. Кажи здрасти. Здрасти. И сега ще правим един сървивал в един свят, който съм създал. И ето го и него. Джангъл има. Ето го. Бос, аз съм зад тебе. Ау. И случайно ме спална с 2 дърво. Еми. И това е моето дърво. Да, теле. Хубаво. Ау, бъгна ми. Теле. Да. Сори. Хора, на Пепито малко му бъги за той, че... Извинете. Да. И fuck you. И да, трябва да изляза. И извинете за този бъг. Не съм много разпознат с този телефон. 12 тота им. 12 нули имаш. Да. Поне аз така си мисля, не знам. 12 са. Дай да хвана пак. Някой влезна. Аз. Пак. И пак не знам, но защо пак ми взе демидж. Не е голяма работа, по-важно да си в сървъра. Тъй сега да си посъберем още малко дърво. И Пепе, искаш ли в джунглата да оцеляваме? Да. Добре. Чакай малко, че имам един лак. Хубаво. Ето и моето дърво е изчезвало. Лаки ми! Ти си същия като Ивайло. Ела насам. Та джунгла майче много малко. Виждаш ли ма? Не. То само излиза, дами и господа. Така ми стана на телефона. В тази джунгла усещам, че ще бъде малка. Изчакай ме, бе. Добре, бе, тук съм. Сега... Само и Майнкрафта не ми тръгне. Ще откачиш. Да, и ми лагна телефона. По-добре, Пепи, по-добре си играй в твой свят, препоръчвам ти. Не. Тъй сега да си взема ти дърво и да тръгна да търся нещо. Чакай, ма, бе. На тебе сам ти бъги, бе. Имам 5 бърджи лок. Мина! И някаква дупка. На смутания телефон. Не дей да говориш такава. Му якото място за къща намерих. Ко? Глей го, това е якото място. Глей ко е яко съм. Малко разширяване. До мене мина. Я. Да, до мене мина. Яко. Значи сега малко ще го пооформим той местенци. Яко. Тъй. Сега да си преработя дървото. И сега крафтинг, тъй, малко камък да събера аз пък дърво. Щях да кажа. Тъй, кирка. Добре. Нека да изкопаме този камък. Добре. Мисля тази поредица да я нарека Minecraft Jungle Survivor. Minecraft Jungle Survival. Защо копаш по тъй? Нарочно. Щото май кеф и се загледах малко. Ти да не си рестарт на телефона. Не. Добре. Да посъберем още малко камък, че ми трябва. Сега, запушвам тая букуджийска дупка и имам само 22 камък, което е тъпо. Сега, правя си една стонкирка и лопата, може брадва и лопата. Тук кирка, тук лопата, тук брадва. Ще работиш ли с бъга? Не. Аз в един мой клип го показах този бъг, ама още не съм го качил. Сега. Ама той тъпото, че трябва да ги махна и тия листа, че седят грозно. Ви искате ли ваза? Може. Не. Не бих жела. Аз пък искам. Добре, искай.
Че Survival Craft ли ще играеш? Да. Хубаво. Ко ти искаш прей? Небето си е твое. Небето? Да. Опа. И аз си взема. Аз съм на най-новата версия. И аз. На 27.4. То и аз съм на нея. Да можеш и сервер. Еми. Имай. Да, ясно. Аз съм го видял и преди тебе. Да, Лагна ми изведнъж. ти сам да те питаме и тия Load and Chest Plate, то дърво ли се прави преработено или от пръчки? Преработено. Дай да ти покажа един трик. Какъв? Хора, всъщност, после след клипа ще го покажа. Те го правим, камък го слагам, да го изкопвам. Чорхени. Те всъщност те ще го направя. Дай, Само да си упс. На печица. Къде отиде ето. Веднага бързам да питам, къде отиде крафтинг тейбъла? Направих нищо. И да, хора, мисля това да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Гого. Тук до мен Пепто, който не можа да се наиграе в сървъра. Да. И абонирайте се за мен, дайте положителни харесвания и коментирайте. И до скоро!